господа, една легенда се завръща. Добре дошли на завръщането. Конкурса за красота Момиче Ловеч 2016. Моля за аплодисменти и посрещнете водещия тази вечер, господин Никола Колев. Добър вечер! Добър вечер, уважаеми дами и господа! Добре дошли в салона на Драматичен театър Ловеч, където в следващите часове ще имате удоволствието да наблюдавате завръщането. Шестото издание на конкурса за красота Момиче Ловеч. Създаден през 2005 година и провеждан неизменно до 2009, сега този конкурс се завръща с новите момичета на Ловеч и с новите идеи на организаторите. Тази вечер пред вас ще дефилират първите момичета, които имаха смелостта да се явят на сцена и така стават първите в завръщането. Затова смятаме, че наистина те заслужават вашите бурни аплодисменти и вашата подкрепа през цялото време. Скъпи приятели, вчера бе 1 декември, световният ден за борба с СПИН. Нашият конкурс неизменно по традиция е обвързан с каузата за борбата с СПИН. Така и тази вечер, както сте забелязали още при влизането си в салона на театъра, така ще бъде и занапред. Иначе, девойките ще дефилират пред вас в 3 тура. Междувременно ще научите техните имена, възраст, стандартни пропорции, както и други интересни факти около тях, но не и техните телефонни номера. Представянето и визията на момичетата ще бъдат оценявани от нашето многоуважаемо жури, което ще има тежката задача да реши коя ще е новата кралица на Ловеч. Тук е мястото да отправим и нашите специални благодарности към всички, които помогнаха това събитие да се осъществи и да се върне за нов живот. Конкурсът Момиче Ловеч 2016 завръщането се провежда с подкрепата на Община Ловеч, Драматичен театър Ловеч, нашите любезни домакини, разбира се. Моля за вашите аплодисменти и за Агенция за модели Глори, Агенция за артисти и събития AGA Entertainment, модна къща Пернита с дизайнер госпожа Марията Славчева, официален дизайнер на конкурса, Юнион Вендинг, Еко Рима, дискотека Елит, водка Флирт, Networks България, Етикет Фешън, Пешков Транс, ресторант Траката, Орифлим, хотел Вароша, едноличен търговец Момчил Петров, ресторант Панорама, Сити център Ловеч, сладкарска къща Фаворит, автокъща Дитекс Ауто, сватбена агенция Джулиард, цветарски магазин Рай, дизайн студио New Refresh. Лични средства за организирането на конкурса дари господин Минчо Казанджиев, директор на Асет Банк, клон Ловеч, кмет на Ловеч в периода 2003-2015 година. Официални фотографии на събитието са Цветомир Петров и Александър Атанасов. Конкурсът се провежда с медийната подкрепа на вестник Ловеч Прес и сайтовете Ловеч Нюс, агенция Glory.com, Блиц, Хот Арена и Папараци. Нека ви представя и многоуважаемото жури, което ще реши коя от участничките ще се окичи с титлата Кралица на Ловеч за 2016 година. Госпожа Марията Славчева, дизайнер на модна къща Пернита, официален дизайнер на конкурса. Господин Димитър Димитров,
директор на дирекция в община Ловеч. Господин Павлин Пенчев, собственик на дискотека Елит. Господин Иван Динев Устата, дългогодишен приятел и специален гост на агенция за модели и глори. Господин Кавен Търнов, регионален менеджер продажби в DP France International, оторизиран от Водка Флирт да журира. Господин Кристиян Насърлов, господин Евгений Анастасов, представител на модна агенция Глори, госпожица Стиляна Станчева от Стара Загора, втора подгласничка на тази годишната Мис България в конкурса, състоял се съвсем наскоро. Госпожица Еница Преславова, носителка на титлата Мис Ловеч и участничка в тази годишното издание на конкурса Мис България. Госпожица Вероника Димитрова, носителка на титлата Мис Троян и също участничка в тази годишното издание на конкурса Мис България. Госпожа Светлана Дудрекова, носителка на титлата Мис Чарм в изданието на конкурса Мисис България 2016. Госпожица Ралица Цветкова, представителка на Oriflame. Госпожица Силвия Юрукова, топлес модел на Европа за 2014 година, номинирана за секс символ на настоящата 2016. Господин Георги Анчев, ММА боец и състезател по бокс в Германия, носител на множество титли и медали от различни състезания и турнири. Скъпи приятели, всеки от членовете на нашото жури има протокол, в който да впише своята призова тройка от момичета. Първата в съответния протокол получава по регламент 5 точки, втората 3, а третата 1. Получилата най-много точки девойка ще стане победителка в конкурса. Кралицата на Ловеч ще бъде зарадвана и с 3-дневен престой в морския курорт Поморие, награда осигурена от един от създателите на конкурса, Валентин Вудов, който в момента живее и работи в Германия. По традиция, кралицата на Ловеч ще има 3 подгласнички. Много от момичетата, разбира се, ще получат и специални ленти, като лица на фирми. Така, да пожелаем ползотворна работа на журито, както е модерно да се казва сега, връчваме му проучвателен мандат, за да проучи кандидатките за короната, претендентките за короната и още веднъж ползотворна работа. Време за първи тур в нашия конкурс, в който ще видите момичетата с роклите на агенция Глори. Номер 1. Мелек Сеидова на 16 години. Номер 2. Даниела Кушева, 17 годишна. Номер 3. Инна Иванова, 18 годишна. Номер 4. Ани Тодорова,
на 17 години. Номер 5 Наталия Тодорова на 18. Номер 6 Симона Цветелинова, 16 годишна. Номер 7 Антония Стефанова, 18 годишна. Ред е на номер 8 Никеля Красимирова на 17 години. И с номер 9 в нашия конкурс тази вечер Мирела Димитрова, 16 годишна. Аплодисменти за участващите в конкурса. И така, това бяха претендентките за короната Кралица на Ловеч в конкурса Мис Ловеч 2016 за връщането. Дами и господа, преди да видите следващото появяване на чаровните участнички в нашия конкурс, предлагаме на вашето внимание една кратка ретроспекция на предишните конкурси,
които се проведоха в периода 2005-2009 година. Моля, видео! След хубавата ретроспекция е време да ви представим още една изненада. Тази вечер имаме няколко специални гости. Един от тях наистина е доста интересна и атрактивна личност. Тя участва преди време в конкурса на Евровизия по БНТ, при това с песен на ловешкия композитор Камен Николов. Лауреат е на много награди от различни фестивали с участие на много сцени в цялата страна. За известно време бе извън светлините на прожекторите, но сега отново се завръща. Още едно завръщане, дами и господа, да посрещнем с аплодисменти изпълнителката Тереза Коларова. Ще подна един мора, след
че е време за втори тур на нашия конкурс. В него ще видите момичетата в рекламните тениски на нашите приятели от Union Vending. Ще разберете и повече подробности за всяка една от участничките. И така, втори тур Union Vending. Номер 1. Мелек Сеидова на 16 години. Висока 172 см. Тегло 60 кг. Мерки 94, 70, 96. Описва се като усмихната, отговорна, доверчива. Любим цитат. За да постигнеш нещо, което никога не си имал, трябва да направиш нещо, което никога до сега не си правил. Номер 2. Даниела Кушева, 17 годишна, висока 172 см, тегло 49 кг. Мерки 86, 64, 89. Любим град Велико Търново.
Мечтае да стане IT специалист. Описва се като добра, чувствителна и забавна. Номер 3 в нашия конкурс – Инна Иванова, 18 годишна. Висока 170 см, тегло 60 кг, мерки 93, 72, 98. Иска да посети Бразилия. Желая да стане педагог. Любим цитат: ако през нощта мечтаеш за слънцето, няма да забележиш звездите. Arabica and the house music. DJ Omar FJ. С номер 4 тази вечер Ани Тодорова на 17 години. Височина 167 см, тегло 44 кг. Мерки 85, 66, 93. Описва се като забавна, умна и смела. Иска да посети Германия. Любимият ѝ цвят е червеният. С номер 5 Наталия Тодорова, 18 годишна. Височина 162 см, тегло 43 кг, мерки 83, 64, 90. Мечтае да работи за модна агенция. Иска да посети Италия. Любимият ти цитат: вдигам тост за злините, които извърших, че доброто никой не го помни. С номер 6 Симона Цветелинова. 16-годишната Симона е висока 165 см, теглото ѝ е 54 кг. Мерки 90, 66, 95. Хобито ѝ е футболът. Любим град Париж. Иска да стане полицай. БГ полицай край Айфеловата кула звучи романтично и секси. Номер 7 Антония Стефанова на 18 години. Висока 168 см, тегло 50 кг, мерки 86 на 67 на 91. Обича да слуша музика. Любим цитат: никога не са ме хапали кучета, само хора. Мечтая да стане фотомодел. Тази вечер Никена Красимирова, 17 годишна. Висока 170 см, тегло 43 кг, мерки 80, 58, 85. Има талант и то е рисуването. Мечтая обаче да работи като финансист в банковото дело. Описва се като отговорна, милостива и сладка. И с номер 9, 16-годишната Мирела Димитрова. Височина 172 см, тегло 50 кг, мерки 88, 68, 93. Занимава се с фитнес. Харесва розите. Любимото ѝ число е 3.
вторият тур на конкурса Union Bending. Преди да видим и трети тур, в който момичетата ще се представят с официални тоалети, нека да се насладим на още две изпълнения на чаровната Тереза Коларова. Аплодисменти за Тереза! Светлината от уличната лампа се прокрадваше през прозореца. Какво стана по пътя? Попита сянката. Срещнах различни хора. Помогнах на много от тях. Поръчаме с тях. Обичах с тях. Изгубих много от тях. С тях какво се случи? Попита съдбата. Силуетът й потъна в най-тъмния ъгъл на стаята. Вървях. Губих се. Намирах. Срещнах нея. Отвърна момчето, гледайки през прозореца. Тя искаше да вървим заедно по пътя. Да сме едно. Тишина. Само шумът от стенния часовник му напомняше, че не е сам. Обичам я, гласът му сякаш разцепи тишината. Боря се със себе си, с природата си, помагам на хората. Те вярват в мен, но самия аз имам нужда от помощ. Обичам. Нещо умира всеки път, когато я нараня. А тя ми вярваше. На инат ми вярваше. И ме обичаше.
След Тереза Коларова е време да посрещнем и едни други специални участници в нашата програма тази вечер. Дами и господа, моля в следващите минути наистина много горещо да аплодирате младите или по-скоро малките състезатели от Ловешкия клуб по акробатичен рок-н-рол Роксмайл с треньор Николай Кралски. Началото на тяхната програма тук на сцената на Драматичния театър ще сложи дуетът Георги Конов, Теменуга Монова с една танцова, страхотна танцова хореография. Аплодисменти за малките сладури Теменуга и Георги. Георги Конов, Теменуга Монова. Сега да посрещнем още два дуета – Сашо и Цвети, Влади и Мими и техния акробатичен формейшън. Don't you come back no more.
Заслужените аплодисменти са за Ники и Кристина. И още една танцова хореография с запазена марка Роксмайл ще ни я представи двойката Цветомир Маринов, Зорница Заимова. Роксмайл Ловеч. След рок-н-рол ритмите е време за третия тур на нашия конкурс. Тур, в който красота, изящество и нежност ще бъдат съчетани в едно. Защото ще имаме удоволствието да се насладим на прелестните момичета, които ще са облечени в официалните тоалети на модна къща Пертита с дизайнер Мариета Славчева. И още нещо много важно. В този тур ще видите и един перформанс, който по наше скромно мнение до сега не е правен на подобен род изяви. Завръщането, дами и господа, трети тур на конкурса. Algún camino de otro tiempo.
самия край на това дефиле вие станахте свидетели на Манекен Челендж, новото световно онлайн увлечение, което завладя целия свят в последно време. Имаме гордостта, удоволствието, привилегията, че на подобен род конкурси до този момент подобно нещо не беше правено, но ето, че се случи точно тук, в града на люлевците, на конкурса Момиче Ловеч 2016. Кое от тези прекрасни момичета ще стане победителка в конкурса? Кои ще бъдат нейните достойни подгласнички? Това ще узнаем съвсем скоро, защото предстои журито да се оттегли, за да обработи резултатите. Така че трябва да проявим още малко търпение, а в тези минути, в които ще очакваме тежката дума на журито, със сигурност няма да скучаем и само след малко ще се убедите защо. И да сложи край на дуетите ти с устата. Пълни екстри, още дай. Ловече местото, дето си е най-най. 5 минути след първото здрасти. Айде да се скрием при ските храсти. Вятъра усили и огъня в очите. Всичко стини, и си бурята сърцето ми. Точно ти. Ще се стопи на жегата, що такава като теб с мен излиза. Що не взема да си пигна акциза. Чекай, не разваляй ми си блината. Дай, ще насягаме пружината. Кой, освен мен, може да заслужи? Аз си лампите, продължаваме по план. Тази вечер ще ме караш на широк екран. За това, което може да направи гол и край. Да намеря подходящите на големиш. Като за ниски, за толкова секси. Чак получавам едипови комплекси. Не бъди срамежлива, такъв лип те прави по-красива. И вятъра усили и огъня в очите. Всичко стини, и си бурята в сърцето ми. Която преобърна целият ми свят на мен. Добър вечер, скъпи дами и господа. Аплодисменти за двамата самодейци. Тереза и моя приятел Анатолий. Аплодисменти за тези страхотни момичета от Ловеч. Аплодисменти, силни аплодисменти за претендентките за момиче на Ловеч. Аз съм Иван Динев Остата и за мен е удоволствие да бъда гост в българската Флоренция. Аплодисменти за вашия град. Намали този музикант.
музикален фон Калпазани, такъв намали го. Така, днес съм тук, бях жури, гласувах за усмихнатите, весели, такива красиви претендентки. Аз винаги съм обичал претендентките за мис. Няма значение каква мис. Млади, съвършени, имат само един недостатък. Младите момичета ненаситни са в леглото. Спят по 12 часа и пак им се спи. Затова са ненаситни. След това като пораснат, нали знаете една пораснала миска, какво обича една пораснала миска повече от нова рокля? Рокля на пердита, примерно. Какво обича повече от рокля на пердита? Да се вмъкне в старата си рокля на пердита. Така, добре, по какво си приличат миските и буквите от българската азбука, знаете ли? Повече са съгласни. Така, добре, хубаво. Дами и господа, поръсвете на самите вас, защо сте на точното място в точното време. Сега е конкурсът Момиче на Ловеч, по-късно афтерпартито е в клуб Елит. Нали? Там ще гърмим много яко. Може да го отворим да сложа бомбите, защото имам много специална подготовка. Добре, а сега ви загрявам с ето това. Екшен Калпазани. Bueno, mira cómo están todas mis señoritas, todas las grandes, también las chiquitas. Yo les traigo mi Cuba Libre, este verano Linares, Instata, a toda Colombia. Ras, два, ras, два. Y tú y tu enamoreto че ме кара. Правим сладолетна фиеста, виж на плажа, кой е да беста. На оръжие викни съседите, нема климатици, давай сладоледите. На палатка, хотел, каравана бе, Куба Либре, Хавана бе. Обикарам курорти и чуда рекорди с тея билборди. Лимузината ми чака ли пред блока и то уикенд ще се правя лока. Тая сеньорита пита, къде е плажа? Чекай първо, друго да ни покажа, че отпиеме да вземеме поръчката. След Сливен, преди петролъчката. Че не гледа ми се струва бе, че не вика ми се струва бе, че запомня това море. Куба Либре, как Хавана бе. Tan lento, tanto sentimiento, esperando poder salir y escapar de este sentimiento. Solo quiero un poco de ese feeling, de ese calor y de ese contento, de ese sitio y de su arena y su playa. Quiero vivir más lento. Ваши братите шохери павници, всеки ден го броиме за празници. Много ясно живея активно, обаче го правя на морето предимно. И те руски познаха, че съм остатък и ми викат, айде с нас във водата. Абе вие не четете ли блясък, нема се бански, четли за пясък. Докато журито вземат своето решение, нали, това е да си журе, както каза моят приятел Димитър Рачко, да си журе е много тежка работа. Намерихте ли правилното момиче за победител? Намерихте ли го? Вижте, моля, ако искате, препишете това, което аз съм писал. Честно, така, добре. Вижте, скъпи хора, мои нови приятели от Ловеч, хубаво е, че завършваме годината. 2016 не знам каква е била за всеки един от вас, но съм сигурен, че е успешна, защото я завършваме живи и здрави.
Ако ние завършим, тогава е проблема. Така, 2017 ви желая да бъдете наистина живи, здрави, усмихнати и затрупани от работа. Като краставица в женски затвор. Схванахте го, благодаря ви. Имате право да се завалявате, да се усмихвате, така че съжалявам, че не съм станал заболекар това, което съм. Екшън! Искам те, но нямам право да докосвам твоето тяло. Гледам как се влюбваш в нея. Раз, два, три, ей! This is the remix. This is the remix. Пусак. Точно така, точно сега и тук стори, ама няма втори като мен друг. Горе-долу съм отворен като нон-стоп. Колкото по-по, толкова хип-хоп. Няма начин да не съм по твой вкус. Давам всичко за теб, ако трябва даже плюс 50, общо сето, това ли е цената? Целия да бъда вътре в нещата. Искам те, но нямам право да докосвам твоето тяло. Гледам как се влюбваш в нея. Вярвай ми, ще полудея. Искам те, но нямам право да докосвам твоето тяло. Не целувай без нея, иначе ще Май, време е за най-яките моменти, така че заповядай и ми дай. Поне една причина, за да пазя дисциплина. Има ли нали, когато си добре ставам толкова горещо, чак вече пари. За твоите пожари съм без коментари. Ако с тебе го направиме контакта, фактите сложат, fuck you de facto. Искам те, но нямам право да докосвам твоето тяло. Гледам как се влюбваш в нея. Вярвай ми, ще полудея. Искам те, но нямам право да докосвам твоето тяло. Не целувай вместо нея. 4, 3, 2, 1. Дали сега или кога да бъда себе си, когато вече моя си, тогава давам бонуси. Сами се мила сила, има ли да те накарат и дали да взимаме всеки ден от календара? Може би е по-добре да си направя план Б, няма да остана сам голям срам, Носи ми се още славата на плейбой, други заведени чакат наредени по-строй. Искам те, но нямам право да докосвам твоето тяло. Гледам как се влюбваш в нея. Вярвай ми, ще полудея. Искам те, но нямам право да докосвам твоето тяло. Не целувай вместо нея, иначе ще полудея. Браво, благодаря ви, браво. Може аплодисменти, може и свирки. Смисъл, нали да си така. Добре. Автокъща, каква беше това тук? Може? Тук ли е човека с автокъща, защото вчера се продадах колата? Няма го. Добре, да се... Смисъл в Ловеч. Винаги съм си мечтал в Ловеч да си купя нова кола. Утре след тръгването, като шефа ми плати, нали? Направо да паркирай колата отпред, че мотор ще я се заключва, пази шофьора. Така, вижте, дамите нямат, момичета нямат наистина търпение да излезат, прескачаме една песен, преди обаче да почне. Прескачаме трета, отиваме на четвърта. Няма да ви тормозя повече, много сте любезни наистина, не хвърляхте бутилки по изпълнители, защото от моя опит трябва да кажа, че много боли. Готови сте да ги аплодирате след мен, като излезнат и като обявим награждаването, нали така? Да, добре, я да ви чуя как ще ги аплодирате. Момичета, тези аплодисменти не са за мен, а за вас. За това, че сте тук, на точното място, в точното време. Едно любимо мое парче, дето казва Славито, и за вас, и точно за вас. Екшън! Ако го помните, ще ми помагате. Раз, два, три. Стилно! Я да ми чуя Ловеч! Честно! Кой? Точно вие!
звучимо вкусни, грешни, ненаситни устни, точно ти, в горещи нощи, точно ти, ще ми трябваш още, точно ти, звучимо вкусни, грешни, ненаситни устни. Слънце, плаж, вода, жени по-бански, стига гледки, селско-стопански, адски-маски, сами опора, на Черно море няма уморени хора. Между силикони пак прави се певец, кой ще догони булката беглец? Как да се жениш, ти дойде на ум, без да питаш продуцента се крумваш. Когато съм сама, трябваш ми душа, когато падне спи, точно ти, в горещи нощи, точно ти, ще ми трябваш още, точно ти, зазвучимо вкусни, грешни, ненаситни устни, точно ти, в горещи нощи, точно ти, ще ми трябваш още, точно ти, зазвучимо вкусни, грешни, ненаситни устни. Твърде скрила се по блузката, как да те цункам само по блузката. Що не седем да си сменем телефоните, аре, после да се търсим по районите. Пълни почти имам с имейли, от летни нощи и ледени коктейли. Колко победи съм направил на това море, би било добре, поне да помняме. Пак прекалих, мани, джакузите, макузите и венки пияни. Смятам да се мятам, некотето ти, после към хотела ми, пред звезди. Аз и ти тази вечер сме башни, още докато телата са ни влашни. Нека ти покажа как става, само дай ми поле за изява. Когато съм сама, трябваш ми душа, когато падне спи, точно ти, в горещи нощи, точно ти, ще ми трябваш още, точно ти, зазвучимо вкусни, грешни, ненаситни устни, точно ти, в горещи нощи, точно ти, ще ми трябваш още, точно ти, зазвучимо вкусни, грешни, ненаситни устни. Ето ме, слънцето лекува ме излъчи. Дали ме, мощно си да съм отпреди. Знаеш ли, че причината пак си ти? Точно ти, в горещи нощи, точно ти, ще ми трябваш още, точно ти, зазвучимо вкусни, грешни, ненаситни устни, точно ти, в горещи нощи, точно ти, ще ми трябваш още, точно ти, зазвучимо вкусни, грешни, ненаситни устни. Благодаря ви, за мен беше изключително чест да бъдем заедно. Аз се връщам на мястото на журито. Вие оставате и давате всички свои аплодисменти за страхотните момичета, които са зад сцената. И след това ви чакаме на афтер-партито в клуб Елит, в който ще си пробвам новия микрофон. Да видите за какво става въпрос. Благодаря и момичета, сега сте вие. За мен беше чест. Благодаря. Високи градуси на настроението в центъра на Ловеч в петъчната вечер на 2 декември. Няма как да бъде друго яче. Това е конкурсът Момиче Ловеч 2016 за връщането. Дами и господа, разбирам, че журито вече е готово с резултатите, така че само след малко ще узнаем коя е победителката в конкурса. Така че нека отново да поканим на сцената момичетата, които се съревновават за титлата Кралица на Ловеч в конкурса Момиче Ловеч 2016. Заповядайте! Истинска феерия, истинска викрушка от чар, красота, сексапил и така нататък. Дами и господа, преди да пристъпим към връчването на наградите, нека още веднъж отдадем дължимото на всички, които допринесоха това събитие да се състои отново след толкова години прекъсване. Конкурсът Момиче Ловеч 2016 за връщането се провежда с подкрепата на Община Ловеч, Драматичен театър Ловеч, нашите любезни домакини,
И още веднъж моля за вашите аплодисменти за Агенция за модели Глори, Агенция за артисти и събития AGA Entertainment, модна къща Перлита с дизайнер госпожа Мариета Славчева, официалният дизайнер на конкурса, Union Vending, Еко Рима, дискотека Елит, Водка Флирт, Networks България, Етикет Fashion, Пешков Транс, ресторант Траката, Oriflame, хотел Вароша, едноличен търговец Момчил Петров, ресторант Панорама, Сити Център Ловеч, сладкарска къща Фаворит, автокъща Ditex Auto, сватбена агенция Джулиард, цветарски магазин Рай, дизайн студио New Refresh. Лични средства за организирането на конкурса дари господин Минчо Казанджиев, директор на Асет Банк, клон Ловеч. Официални фотографии на събитието Цветомир Петров и Александър Атанасов. Конкурсът се провежда с медийната подкрепа на вестник Ловеч Прес и сайтовете Ловеч Нюс, агенция Glory.com, Блиц, Гот Арена и Папараци. Скъпи приятели, ето ни на прага на кулминацията на нашия конкурс. След малко ще узнаем кое е момиче Ловеч 2016. Преди това ще бъдат връчени и традиционните съпътстващи конкурса награди на различни спонсори, така че момичетата ще се окичат и с ленти на различни фирми. Както е казал поетът, награди ще има за всички от сърце. Ще трокнем даже и хорце. Защо не след рок-н-рола и рапа да поиграем и едно хоро на финала на нашия конкурс. Сега обаче няма да си играя повече с вашето търпение и ще поканя господин Анатолий Анастасов, представител на организаторите на конкурса, за да обяви отличията. Здравейте отново. Така, журито реши, благодаря за неговата експедитивна и компетентна работа. Благодаря за това, че взехте вашите решения и се съобразихте, разбира се, с вашите естетически вкусове и станахте съпричастни на завръщането. Момиче Ловеч 2016, 7 години, в Ловеч не беше правен подобен конкурс. Надяваме се от тук насетне да имаме много чести срещи. Няма да издавам нашите тайни, от до година със сигурност ще останете много приятно изненадани от други инициативи. И така, започваме първо с една много специална награда, която се роди преди малко отзад зад кулисите. Всички единодушно видяхме какво се случва тук на сцената, защото девойките бяха наистина невероятни, но пък видяхме, че публиката също си има любимци. Затова агенция Glory и агенция AGA Entertainment дават специална награда на публиката в вид на грамота на една от участничките. Моля, номер 6, Симона Цедоринова. Гореща подкрепа от специална агитка за Симона и нейния заслужен приз. Стигаме до специални награди: Мис елегантност, Мис грация, Мис фотогеничност и Мис чар. Наградите ще връчи госпожица Силвия Юрухова, топлес модел на Европа 2014 година, номинирана за секс символ на страната 2016. И така, Мис елегантност. Номер 9, Мирела Димитрова.
Номер 8 е Мис Грация. Номер 8, дами и господа, Никяна Красимирова. Идва ред и на Мис Фотогеничност. Лентата и специален букет от госпожица Силвия Юрухова отиват при номер 2 Даниела Кушева. Стигнахме до Мишчар, а Мишчар лентата отива при номер 4 Ани Тодорова. Благодаря на госпожица Юрукова. Преминаваме към следващата категория лица на фирми и партньори в Момиче Ловеч 2016 за връщането. Лице на нашите медийни партньори от Ловеч Нюс. Моля да седнете за бояда пред всички момичета. Номер 3 Инна Иванова. Лице на нашите медийни партньори от Вестник Ловеч Прес става номер 2 Даниела Кушева. Тук е време да ви кажем, че двете наградени момичета получават и специални фотосесии за Ловеч Нюс и за Ловеч Прес. Лице на нашия фотограф Александър Атанасов фотографии. Лентата отива при номер 9 Мирела Димитрова. Тя също ще получи и специална фотосесия. Лице на дизайн студио New Refresh Ловеч. Наградата ще връчи Светослав Нешков, републикански шампион по джуджицу от името на New Refresh. А наградата отива при номер 5 Наталия Тодорова. Лицето на драматичен театър Ловеч. Лентата отива при номер 4 Ани Тодорова. Лентата ще връчи господин Георги Анчев, ММА боец и състезател по бокс. Още една лента ще връчи господин Георги Анчев, моля да не слиза от сцената. Тя е на Бешков Транс.
Наградата отива при номер 5 Наталия Тодорова. Стигаме до лицето на сладкарския къща Фаворит, а лентата с ваучер награда от сладкарския къщата Фаворит, естествено много сладка награда, отива при номер 3 Ина Иванова. Лице на Юнион Вендинг, номер 9 Мирела Димитрова. Лице на нашите приятели от нощен клуб Елит, където ще се проведе и афтерпартито след конкурса, със съдействието, разбира се, и нашите приятели от Водка Флирт. Лице на нощен клуб Елит става номер 9 Мирела Димитрова. Стигаме и до лице на Орифлейм. Лице на Орифлейм. Лице на Орифлейм става номер 3 Ина Иванова. И така стигаме до лице на сватбена агенция Джули Арт. А наградата отива при номер 5 Наталия Тодорова. Стигаме до лицето на нашите приятели от ресторант Драката, специална награда, разбира се. И лентата отиват при номер 2 Даниела Кушева. Наградата връчва господин Кристиян Василов, член на нашето много уважаемо жури. Лице на Етикет Fashion, наши дългогодишни партньори от самото създаване на конкурса. Наградата отива при номер 6 Симона Цветрилова. Стигаме до лицето на нашите приятели от Водка Флирт.
лентата и наградата ще отидат при номер 9 Мирела Димитрова. Лентата ще връчи госпожа Светлана Дудрехова, Мисис Чарм България 2016. Медал получава и специална фотосесия при фотографа Михаил Пушков. Лице на Хъмфри. Номер 5 Наталия Тодорова. Нашия приятел господин Александър Кръстев връчва лентата. Лице на Рима. Номер 6 Симона Цветелинова. Стигнахме и до лице на нашите партньори от община Ловеч, а лентата и специална награда, които ще връчи доктор Димитър Димитров, директор дирекция по община Ловеч, отиват при номер 6 Симона Цветелинова. Лице на модна къща Перлита. Ще дам микрофона на госпожа Марията Славчева, която също има опит в подобен род изяви. Добър вечер на всички. Първо искам да поздравя организаторите, да благодаря на момичетата за този прекрасен спектакъл, който ни изнесоха. Искам да кажа, че аз избрах за лице на моята модна къща номер 2 Даниела Кушева. Лице на агенция за артисти и събития AGA Entertainment. Награда, козметика и специална фотосесия, както и лента, отиват при номер 7 Антония Стефанова. Лице на агенция за модели Глори. Също награда, козметика и специална фотосесия заедно с лентата, които ще връчи госпожица Тереза Коларова. Отиват при номер 8 Никена Красимирова. Естествено, че стигнахме до най-интересните минути, в които ще трябва да обявим трите подгласнички и победителката в конкурса Момиче Ловеч 2016 за връщането.
А наградата ще разберете след малко. Сега е време за реклама. Шегувам се. Сега е време да поканя на сцената още 3 красавици, защото те ще трябва да ни асистират. Всъщност те са 4. 3 носителки на титлата Мис и 1 носителка на титла Мисис. Защото те ще връчат следващите награди, дами и господа. Моля за вашите аплодисменти за госпожица Елица Преславова, Мис Ловеч, 2016, участничка в конкурса Мис България. Аплодисменти за Вероника Димитрова, Мис Троян, участничка в Мис България 2016. Аплодисменти и за Мис Силияна Станчева, Мис Стара Загора, втора подгласничка на Мис България 2016. Аплодисменти и за госпожа Светлана Тутрекова, Мисис Чар България 2016. Благодаря ви, момичета. За нас е истинска чест да бъдете в нашата компания. Започваме първо с един, така да се каже, специален адрес. Имаме уважителна причина кмета на община Ловеч, госпожа Корнелия Маринова, да не присъства в залата тази вечер, тъй като тя е на посещение в Брюксел. Те изпращат специален поздравителен адрес, поздравява всички участнички и се включва към инициативата с специални подкрепителни слова. Аплодисменти за госпожа Корнелия Маринова, специален поздравителен адрес от Брюксел. Момиче Ловеч 2016, трета подгласничка. Дами и господа, номер 1, Мелек Сеидова. Втората подгласничка в конкурса Момиче Ловеч 2016. Наградата отива при номер 8, Никена Красимирова. Първа подгласничка, още малко и стигаме до финала. Първа подгласничка в конкурса Момиче Ловеч 2016. Наградата, лентата, отиват при номер 9, Мирела Димитрова. Стигаме до комбинацията, разбира се. Първо място. Време е да научим новата девойка, която ще носи титлата Кралица на Ловеч. Победителката в завръщането Момиче Ловеч 2016. А лентата, наградата, грамотата и, разбира се, короната отиват при номер 2, Даниела Кушева! Специална фотосесия при фотограф Александър Атанасов. Специални грамоти за участничките.
специални букети от цветарски магазин Рай. Победителката получава и специалната награда на конкурса. 3-дневна почивка в Поморие, осигурена от един от създателите на конкурса Момиче Ловеч 2016, господин Валентин Бутов, който в момента живее в Германия. Специално подарява на Даниела 3 дни в Поморие в луксозно място. Специални награди и за момичетата, както казах, от цветарски магазин Рай. Специални награди от Юсерин, България. Ще връчи представителката на Юсерин, Вете Христова. Специални награди и от Водка Флирт. Ще поканя на сцената господин Камен Търнов, оторизиран от Водка Флирт да журира и да връчва награди в случая. На всички момичета специални награди и от Oriflame, България. Дами и господа, за нас беше чест. Господин Колев, вие сте. Скъпи приятели, това е финалът на нашия конкурс. Благодарим ви за проявения интерес. Благодарим преди всичко на момичетата за проявената смелост да излязат на сцената. Още веднъж, това е финалът на конкурса. Хубава петъчна вечер на всички. Много здраве и късмет, цветя и рози. Специална награда за победителката на Юта община Ловеч, разбира се. Господин Димитров ще връчи на Даниела